Днес реших да тествам как ще повлияе динята на кръвната ми захар. Всеки казва, че динята вдига много кръвната захар. До сега не съм правил експеримент с това. Гликемичният индекс на динята е висок, 76, но аз искам да проверя колко ще ми повиши кръвната захар. Замерването ги правя с този си джем, който е вързан към телефона ми. Сега ще си измеря цялото количество колко е. Цялото е 1220 грама. Сега ще хапна колкото ми се еде и после ще измеря пак да видя колко съм изял. Между другото, на 100 грама диня има само 30 калории, така че ако някой иска да отслабва, спокойно може да се натъпче с диня и за много малко калории. Може да се язе половин кило диня за около 150 калории, така че препоръчвам за отслабване. Много е вкусна. Сега идва сезона на дините, пъпе ще е разни такива, ще прави експерименти, за да видим как влияят на кръвната ми захар. Сега ще хапна още един колкото ми се еде. Ще изтегля да знам колко количество съм изял и по-късно, след няколко часа, ще се включа пак да видим колко ми се повишила кръвната захар. Така, няколко часа по-късно, след като хапна динята, изядох точно 455 грама диня, почти половин килограм. Да видим какво показва CGM, с който си следя кръвната захар. Тук можем да видим, че кръвната ми захар от 5,4 се е повишила до 8,5, което е с 3,1 милимола. Да, динята вдига кръвната захар, но аз ще си я хапвам, така че всеки сам може да си направи сметка дали ще хапва диня и дали не. Може би ако се хапне 50-100 грама, ефектът ще е по-малък, но това е.